Накев, Георги Маринов от Варна, този Кашина, Богдан Николов. Той е плевенчанин. За спортната ти кариера малко. Ами, какво да кажа, 60-та година почна да бягам. В Попово мотокроса се намира на язовира. Аз не го знам. Кой набор си? Аз съм 43-ти набор. Дядо ми е 33-ти, той е бягал мотокрос, е бягал и мотобол е играл. Дане Тодор. Не, от търговищата. Кой той? Петко Марков се казва. Какво си ви става шеф на пожарната? Даже търговищ писта мотобол, Значи, той е прав. С добри. Аз то знам. Додо. Мотобол аз знам, а то точно от Попово. Точно от Попово познавам. И в Попово, значи преди язовира, те едно стръмно, като тук имало едно дърво като читал. И състезателите минават през дървото. И едно момче, Байко се казва от Шумен, удра си главата от дървото, те бягат на шосе, на крос. И една година в течение на обстоятелствата, тук в Шумен нямаше кой да държи мотопистата. И останах един състезател, моторите бяха при мене, на крос, на шосе и моторите вардих долу. Една година. Да, долу на пистата. Опитах се да карам, ама то докато го запаля там нямаше такова стръмно направено. Бутах там по поляната, но не е за мен пистата. И станах вице-шампион на шосе с италиански мотоциклет Руми. Двуцилиндрово беше. С спирт вървеше. Не мога да ти кажа годината, защото ги обърка години. Коя година беше? И Стефан Георгиев се казва. Еднакъв брой точки имахме на шосе с него. Той софиянец, този другия Севче. Стефан Георгиев. Да. И по-нататък как е? На крос кажи нещо. Ами, кроса бях, вживявам се, аз и мотоциклет ставах едно цяло. Разбираш ли? На мотор на кроса, да. Само, когато имаш желание за нещо, има прогрес. Разбираш, с мирак, да го кажем просто казано, с мирак, що го правиш. И една година за Мишо Шамара си чували всичките. Мишо Шамара ми е братовчет на мене. Втори братовчет ми. А с майка му на Мишето сме първи братовчери. Да. Да знаеш, че ме запишеш, че аз се обръсна в старата. Ама пееш ли му на него? Или той ти пее на тебе? Той иска да направи един клип Мишо Шамара на 70 години, защото аз съм на 70 вече. Да, той нали е записал с детето си. Ще те снима с клипа? Чука. Тъската гледам, бая обща, бая прилика има ти писинки. Малко те тъмни очила. Не, няма лъжа, братовчери сме. Шапката как да върта, как Шамара? Те за те ли беше, те ли беше? Да, на една страна. Как те ли?